Сега искам да помоля Асимо да ни покаже как може да се ходи плавно, точно както мен и вас. Асимо, can you show us this, please? Okay, go for it. Забележете колко плавно и нежно стъпва по земята и как променя скоростта и големината на своите крачки. Мисля, че учените и инженерите на Honda са се справили с това предизвикателство. Дами и господа, видяхме как Асимо може да ходи като нас хората плавно и стъпвайки леко на земята. Видяхме и как може да тича в права линия. Сега искам да ви покажа как Асимо може да тича в кръг. Тичането в кръг е малко по-трудно. Тичането в кръг е малко по-трудно, защото Асимо трябва да знае как да компенсира центробежната си сила, като прави точно както правят моторите при завой, накланят се на една страна. Сега Асимо ще тича в кръг с радиус 2 метра, като в този случай скоростта намалява до 5 км в час. Are you ready, Asimo? Okay, go for it!